Здравейте, Васил Мазуров от Майкъл Сфидерио. Значи, имаше според мен проблем с профила на госта и по-конкретно с личната карта, която бяхте въвели. Въведете на ново документа и вече аз го изтрих. Какво има? Еми, нямаше как. Мисъл, изтриха и се оправи. И спря да го дава като грешка. Значи, просто ще му вземете личната карта. Утре, примерно, и ще му въведете на ново документите. В смисъл, еми ще го помолите преди да си замине, ще му вземете личната карта и ще въведете на ново самия документ за самоличност. Това беше проблема. Това спря да го дава съобщението. Нещо сте объркали, да, нещо сте объркали. Защо по принцип въвеждате на чужденци лична карта, като на чужденците се въвежда паспорт? Не ми просто нещо са въвели не както трябва и затова гърмеше, това е целият проблем. Просто не ми не изтрих само самия документ, самолично съм изтрил, иначе профила си е там. Просто утре като си тръгват да го покажат наново и да ги запишете, за да го изпечатат. Византийската му майка. Добре, това е дочуване.